Прокуратурата ще поиска постоянен арест за четирима от задържаните за трафик на мигранти вчера на летище София. Това съобщи главният прокурор Сотир Цацаров, който коментира акцията, при която бяха задържани шестима души, двама от които гранични полицаи. Предстои да се гледа мярката на двамата служители на реда, които са участвали в схемата. Едва ли някой е очаквал, че на аерогара София, знаем много добре, че подобни канали обикновено ги асоциираме, а и ги разследваме, преди всичко с това, което в МВР наричат зелена граница. Ето го има на синята въздушна граница. При положение, че е могъл да премине гражданин, който представя гражданин на Бангладеш, гражданин на Ирак или на която и да е друга страна, за който по дефиниция е ясно, че представя истински документи, т.е. такива, които само формално да покажат възможността да влезе и те не се подлагат на задълбочен преглед, да, какво да кажа, би могъл да влезе всеки. Както човек, който просто търси начин да влезе в страната, за да я използва като транзитен пункт към Западна Европа, защото 90% от случаите това е целта. Как така и човек, който има съвсем други цели, влизайки в страна. Тази хипотеза не може да бъде отречена.